Какво само си му казал, Шадоле, имаме легендарка още една. Това всичко е хубаво, ма те взеха втори кърс. Някой искаше кампове. Значи кампове. Варен се опитва да ви спаси, горе газа. Никой няма горе освен тебе. Са иска ли той пили да го да му скочи и да го щупя? Ми да пада. Аз умирам. Аре, зерато. Егона идва към тебе, Мърки. Дава, спаси топа. Егона е мъртъв. Чай, ще спася. Това арт се болта. Радно са. О, точно там ли трябваш да го пусни това? Идвам. Yes. Може... Да. Артс. Полк, полк. Умзаре. Канчал, бе. Е, бах ти... Ух, то скал... Вариан калко ми харесва... Кой е следващия? Кой е следващия? О, о, айде. Всички останали? Да, е, це на мърки тук. Преспално ще е под камен. Чакай малко се. Като е толкова тъп да си го слага там. Няма истина. У! Да, е възможно най-много, ако можем. Босма, да направим кампа им да вземем. Дай да бутнем да съборим поне ти. Няма се възползвам от къса. Много така ще заболе. Колко ще има да ги мъчите? О, фак. Фак. Това беше много тъп. Завряхме се въгълчето. Зера това, какво прави ми интересно? Да. Minion skill the murky egg! Зера, това... Не казвай кек. Моля Зера, това си чише мадята. Какво против имаш кек, бе, Стефан? Мистер Хипстър. Кой е въпрос, не? И? Е, що? Те, алелови и кекови... Какво са? Е, кека си е от време оно. Не. Това между другото трябва да ни, да ни им позволяваме да взема тако. Кърс. То с как им взекам. Нале? Зератър. А-а. Добре. Какво сте? Ами... Шмайз. Значи да. Играта е към края си. Аз съм с новия герой обаче. Първо. Как се рекламираш с едната изград за роля във филм? Трябва да направим реклама. Кой ще умре сега там? Всички. Идвам, Мегоне. И аз имам да ти пусна стазис. Това беше малко излишен твой вече. Мислих, че хромито ти пускат това, затова го пуснах. Ау. А хила ми беше на кулдаун. Опа, без да искам атакуя боса. Някой да го... някой да го стипира, някой? Не, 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 заеби ги вече. Вариан не се отказва, дори като умира. И да. Е, затова умрява в Warcraft-а. Отказват. О, къде ти излетя? Колко след като умря ти излетя трупа?
Това мога да го чупим. Него да го съживат обаче. А? Пиле. А, пиле. Зелен. Ох, ти как го източи. Няма как. Кипо, крипоите. Ела сега ти, ела. Малкото хроменце. Те на витат си гледа, двама ги направихме. Иска да бада гегата. Не бе, бяга от там бе. Няма бяга бе, да бе, ще го убия, ела бе. Ела бе, ела бе. Няма, няма. Добре, сега бе. Слизам надолу. То са коса хилва така, бе. От Dead Coil-а? Стън? Няма стън. Аре, педал, що не си взел това? Ай, е, цито му е мъртво. Взем техния. Добре, тук вече прикалих. Мислиш ли? Пат стат ме долетя. Окей, е напред нашия бос. Хареса ми как съм втори по демидж. Хубаво, айде трети. Арта са с 42. Какъв е това арта? За демидж ли играе, бе? Гледай го има първи по демидж в играта. Еми, на дърпа съм момчето, бе. И е танкал почти колко нашия танк. Сега те ще правят за техния босс. Nevermind. Те се стъпят. Аз мога да отида да го взема. Ай, измете го. Те ще са трябва да се оправят сега с горния. Айде, и долу няма. Бей, че и кърса е там. А, зерато отида да се бута в газа им. Назво. Убих Роби! Адка! Първо, дай първо трибата. Още метна. Не ме трябвате, аз тук ще... А, убия! Ще се тръгне! Ай, почвайте... Някак ще контролваме тук. Тръгне... Так, как му спаси тук? Кой? Упакваш? Ариел техни мърт. Аре. Ариел, дали да умърмейте? А, така, влез в кореници. Ах. О, фак. Да. И ще има руки точно преди това. Честно ли, тъпо пиле с капано. Майки му да има. И сега ще има наказание. Ай, мре ти, бе! Ладра, айде! А, не ти ма... А, боса взеха. И умряха, ма не взеха боса, то точно това ви говоря, че. Добре, хванете боса, аз ще взема това. То тука, стената още е жива. Мен ма рутна много тъпо, не можа да влезна по-навътре на моя майката. Гоне, що седиш така в корените? Не ги виждам, бе, човек. По някаква причина изобщо не му виждам анимацията. Обаче много тъпо, как? Той ти показва едно зелено кръгче на червено кръгче на земята. И не ми го вижда, не ми го показва, знам какво да, да гледам принципно. Топ. Знам от кого се пази, ама. Usually. Дявам, прави да спуснеш colorblind настройката. Е, не съм colorblind, what the fuck? Между другото помага, аз играя с colorblind настройката и ми е много по-лесно. И в лигата също ми е пусната. То това ти променя цветовата схема като цяло на тези индикатори. По-лесно ги забелязвам. Мърки. Но вие ги пушнахте съвсем. Пойма. Не умирайте, моля. Идвам. Пили. Много са вкусни, да знаеш. Но аз пък не съм толкова фен на пилите. Идвам. Аз умрях.
ако бягаш. Влизай в боя. Е, мене ли шиквани, бе? Мърси. Абе, майка ти дой, Бартос! Ех, че ма стъна! Та върнах на, на пълна кръв. Бегай! Да, то така се бяга. Ай, сега стана забавно. Тя от Аурио колко е хилнал, аз колко съм хилнал. И демидж повече съм направил. Айде бе, какво направихте бе, хора? Мрете ли? Ми умряхме, какво? На най-дългата карта сме, какво искаш? На Кръст Хол? Да. Аре бе, отивай да вземаш това буклук. Ей, буклик! Ей, стига се свикеле. Да е по-забавно. Футбол. Айде, средата изнесох. И глам са. Та им изнесах аз мамата. Айде. Че съм, бе? Бос. Кой се изряза така, бе? За кое? Ай, бос да им пуснем. А, три бъдчо ли искат да минават? Опа, май са тук обаче. Сюрприз, мадафака! Зум! Оу, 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 оу! Зомби, смаш! Зомби, баш! Точно така. Но до кога ще го хилват, бе? Момче! Те че да умреш. Ей, дай ба, майка ти, дай ба, ася. Това остат ще заобикаляш, а? Не, той това ще ги изнесе. Мърки ли гоним? Не знам, но после ги изнесе. Не да ги изнася, те са мъртви. Мъртвите не ги. Мърки в лицето му е в фонтана. Мърки. Не, може да ги направим. Майки, бе, дай ба. Типо. Ай, приключихме, Иване. Може да заповядаш. Мурадина. Мурадина ли е МВП? 4-14, 4,25. Скъпи колко пъти. О, ехе, 80 секунди от Root Time. Кой дава на Зератула, бе? Той не заслужава. И гони инвайт ни вън. И ставаме петима и можем да се пуснем в Hero League. Тъде в Team League. Падаме в Team League. Да. Hero just leveled up. Обаче... Също ще видим. То новия мултиклас ли се води? Той е Самаха, да. То наше, другия Самаха. Трябва ви не мога да намеря още един. Ян, дали не са нави, бе? Кефа. Ок, тук ли?
А, да, тук е. Да. Викайте Шарла да идва. В крайен случай е Дончо да извикаме или да такоме да сръчка Шарла, да я знам. Сръчка Хог. Да видим да ще отговори. Да бе, аз му писах. Ще се евентуално на Диан дали да пише или на... Това е да викаш Гладиатора. Гладиатора не знам дали играе Хоц. Това беше по-скоро шига. Там как ще е там. Има World Quest и да прави. Ок. И на Диан и на... Еми, в най-лошия случай ще пуснем Unranked. Бро, признава ли го за 15, към тия 15-30 игри? Не, пробвахме. Дева. Беше забавен бро, но не се признах. Накрая бях силен, беше весело. Десети ли да ли? Не, не, аз само бях и ледан. Та карта ледан и... You are not prepared! Так, си си. Еми, в такъв случай можем да пуснем Unranked тогава. Чакай, Диан ме отговори. А. Чакай, след като слъша за Зевис. The Doncho мина онлайн излезе от лова. 4 минути каза Диан. Викам чакаме, освен тако за 3-4 минути. Е, ако не е друго, поне му бета е в сила. Щом Стефан е тук. Ко? А, нищо. Не то чух. Викам, че ти си звездата на стрима. О, Боже. Защо? Не знам, хората много ти се радват по принцип. Които са гледали стрима. Какво? Не знат ли нещо? Изтърва откровението на хилядолетието. И хората те харесва? Това статистиката. Жибо. Звездите ми го говорят. Ко правим сега? Сидим и чакаме. Чакаме Диан. Тега не е. Чай, ви направо вижте го това. Ей, това е да те мързи. Пак не пиша. What the fuck? What the fuck? Баси. Това е полугениално. Защо по... А, Дончо ли едва? Darksiders War Mastered Edition. Его не ти първият Darksiders игра, не го не помня. Дончо иска инвайт. Добре, пошка на Диан тога. Ти е дошъл на време. Кой привари, той завари. Чакай да му пиша поне да не идва да такова да търси. Его не. С мен е на ранг ти търси. Окей, Team League. Бум.
Ма той трябва да влезе в това в TeamSpeak, ако ще играем Team League. Донч не е лига. А, той няма, сигурно, защото няма 30 ниво. Чека бе, още ли го има като requirement това бе? За ранкт винаги го е имало. Аз бях, че отпадна, но явно само си мисля. О, той е 20-то бе. Именно. Пиши на Диан да идва. Пиши на Диан, смисъл. Донч влезна вече, сега няма да такова. Ими, код тако. То Вариан като Warrior ли ще го играеш, защото не съм наясно с това. Еми тъй като гледаш как сме на Асасин ли ще го играе? Епа, отдера знам, да, аз този герой не съм го виждал до сега, тъй че. Ами в сегашната конфигурация трябва да го играя на Асасин някак. Точно да. А, аз пък на Асасин ще го играя. Да. Ако искаш можеш да го играеш на Асасин, ще взема Warrior. Ебе, няма проблем, бе. Добре. Го игра на Warrior, тъй че не е проблем. Том ще влезна ли в TeamSpeak? Тъжка е, не, Шарова спи. Абе, ява да се бъде Шарова. Никога не е бил проблем, по принцип. Тъж ти трябва да правим митици после. Вечера до къде сигнах ти с гирването, а? А? Нах 8 сте на 11 или 12 лева, нали ти казах? Бъд... Бъд, ужасно. Що? Човек го, някакво ужасно. Е това. А Шадова още спя, аз какво ти казах? Шадова да се събужда. Аз какво ви казах? Още спи. Това е старо е голе. Ама е забавно. Той е превръща се в кола. Музика, силна музика, да не от тях преди да жада успи такъв един разговор или ще пречи. User joined your channel. Когато много ме мързи. Вико просто цъкна на Shadow Compa. И по Shadow само се събрил, че има нещо по ней па сега върна, така ли? О, еко по фото. Естествено. Викторият се превръща на накла направо. Направихме ги 3 минути. Гоним четвърта. Обещаме. Наближаваме четвъртата. Тъпи лъпта. И
Да, си. Бахте колко много умни манкове имат, къде половината са коне. Не обичаш коне, ли? Да, това не ги. Може да вземеш прасето, ако ти е... Сега ще видиш какво ще бъде. Ти ги банка. Те тия манкове са на ротации, понякога махат манкове, понякога добавят. Сменят ги постоянно. Айде. Айде. Арма. Някой ще иска нещо. Майка. Айде сега пак 5 минути. Его не е позволи да се търси. Къде ще нека? Някой е тяхната, сигурно. Те лапта. Трагично. Сега ще видиш какъв брутален маунт ще бъда. Прасето ли си взява? Видиш. Не си купил някой от маунтовите? Не. С това бронта на Варен ли бе? С Варен да го давай. Ага. Ето отготвен да бе. Ето отготвен си коня. Той е малкото пони. Рейнбоу Юнико. Айде бъде да почекам ми по някакъв продък. Я на поиси. Тие не са хора. Как ти ги банкиш, е само за долари, бе? Как ще е за долари, бе? Пиши ми 20 000 голд. Не, бе, тук му е нарисувал на газърче. Еми, това е Доналд Тръмп, между другото. На различните рековари е различно символ. И на последния само е да се линкне, че първите два си е долу. Така ли? Да, си го погледам. Да ви бяха така? Слепи. Другата, не бе. Жоре? Жоре. Демоник Хелсти. Ето? Демоник Хелсти. Кво за него? Ми е гледал съм дължата в Дински Хелсти. Коня? Знам. Нищо. Да. Да.
Аре, още им търся. И любимата килка на Стефан. Найс. Виждам само медифисти, че си не става зле. User entered your channel. Ей, тук е кмина, бе. Еми да не е чистят. Да ни е че ни здрава. Да, Иване, да бъдам на време избрахме ме. Мам, към това се не чист. Ми го майките. Crazy boner. Да му да. Боно ли се не чист просто. Защо има толкова много яки концерти за толкова кратко време? Пикер Фойлер. Ева демо. Още по-якото е. До сега чакахме да намерим. Сега ще чакаме. Ех, какво е за билбо? Къде се чута Берлин? Чува се двойно ехо, Чадо и от Иван. Кой е Чадо? Чадо показва колко му пука. Чадо слипи с Natural Habitat. Иване, що си на Continuous Transmission? Защо не си? Айде пак мърват с обари. Последно по-дам. Ако ще мърват, ще си. Не, не си криви гласа. I am not amused. Добър, добраха. Още сме на лодинг скрин, what the fuck? Да живей, да живей. Сървърите на ходца се пренатоварват. Защо ли? Всички искат генджи скина за това. На хелдинг. Лодинга съм мръдна смърт. Има отмъжение най-накрая. Иване, ти беше последен за срамисла. Аз съм наблизо. Иван, не това правда. Иван, скъде, тери. Селян, скъде, кума. Стелю. Ай, ега. Горе, долу, долу. Къде долу е, горе, долу. Наш също са правя на танка пак. Ти да не съм мид, бе. А, мидив. Ах, не съм. Пълно, но скапано и бузе. Не скаш оселиш, но и... Това е толкова много демича.
А, смича се. И само да може да видя. Ела, Кикюк. Ще дуелирам с тебе. Да виждам. Как ти да е? Тук го няма. Тончо. А не, тук си, а? Попърни диф. Стефане, аз бях на върши. Идвам нагоре. Долу само го сигурно няма да взем. А, бърху. Вау. А видим взех си двата такова, не? Да. Yes. Макар че да, смисъл двама къде бяха долу ден, факт че са били си един по-малко горе. Ранни обаче 6-то ниво, а 7-то. Да, не знам, сега 7-то. Сигурно. Не взеха и двете. Не са взели и двете, бе. Да ли? Аз взех другото. Ах, че заби играта. Умирам. Дайте да щукваме с голем експириенс. Заварил експириенс на си. Ох,
Това как се разбина? Какво ми каш? Оцелях на една път, няма да живе. Но пък със сметка, на това си взехме самур. Дягайте, дягайте. Мамата може да играем същата игра, бъде момче. Ай, надолу. Дед склад асембъл. Къде ще съдим? Да, да. Не всеки ден е велик ден. Оху, малко пакен самуро. Дръжчи ги малко, дръжчи ги! Умири бе! Е, че е, Дончо, верно ли са на време в това, бе? Капаното самуро, човек. Роми! Капани, лагал, типец, автопикъс. Всеки път като май съм уръм с топля сърцето, човек. Аре, Ванка, тя не са... А, така. Или им го правят така с кинезирни по-малко. Без да скам кинезирни. Дай кампове. А пак ще я да вземам Гребянчона. Колкото да не ми се ще. Какво може спирит? Ай, тих ли? Другия ли? Оле, горе, горе! Аз ще ти бам, айте това съм. Не, горе. И ти ги спрети горе, аз ще ги бутна тук долу. Там ще направиш със самурък. Да. Но от беше малко ненужен. Кой? На Дончо. Чем да пина малко. Пак. Ничът. Или аз съм тъп, или не е взел това, което трябва. Може и двете, бе. Горния камп да вземем. Его не внимай, няма ги. А, късо. Вария не играй. Да, его не внимай, няма ги, им се забива с красък един вариант към газа. Вария не го играй на такова. На два, на двойния меч, да, да. Колкото му ще съживе на дойда. Тоест това варен на два чарджа. Не, няма два чарджа, да си кара. Тоест двуракия меч, това му дава чардж. Така ли скача? Също функция изпълнява реално. Давай ти. Дончо идвам. Е. Ако съм там аз. А, купеле. Мерси. Не, пак, не знам. Пусна хила, ама беше малко. Зомбите ще пак от иллюзията, защо? Те ли го взеха? Те го взеха, нали? Те ще взема и тук. Как не избиха там по ръзвам? Бях на всичко. Дръпно, дръпно, ама другото е другите.
преди те преди да са отишли на разграбите. Пак, това, това не значи да отидеш да само видиш. Просто ги държа настрани от сградите. Ох, това е горо, бе. Окей. Как го искаш, това фонтан отиде и се стъне на него. Ко прави това, бе? Да беше на пешотален. А то смича, с кво се въобразява? Не фана. А някой да помогне, а? Някой да помогне! Don't show us this. Говоря на вятъра. Идвам ли? И чест. Еми. Ари ще днете добре. Еко. Готово спряго. Право, честито ти е вариант светъл. Пак гъчка не. Едно мърс някъде. Пак съм гъси, съм ро. Няма мана. За кой ти е мана, какво е шрай прихаш? Ей, че е Village Power, Иване. Ако отцелиш някой, може да направим бос? Толкова не върмай. Но може, но... Някъде имаш самуро. Хайде да замка. Опа, иди. Е съм муро. А, бутък ли, бъка, бе. Там има майка му да е бъде. Вене колко раз. Капане варя, бе. Само си малко търпше. А, така, е бе две. Ей, тук е стича. Ара, къде се? Медипа се има за мъж. Кам? Няре. Да ще направя това, което си мисля. Ти го тръпа? Това няма си друга работа. Е, чак долу ли го пусна ти? Долу е имате време. Ако съм държа там. Няма да бъде за това. Надявам се. Идвам. Идвам. Роми! Okay.
Аз съм по мисля, че бих имал. Ми, ако гъсна, да знаеш какво се ре? Се ре, шефтин, сан, сан и сан гласа. О, не, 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 не. О, не, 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 не. Целия. Вариан е тук някъде. Не е хубаво да му скачи. И всичките са тука. Дайте назад, бе! Тук има самур някъде. Абе, пукаме за самурото. Имат си други проблеми в момента. Може да пробваме боса, между другото. Да, между другото, като те се занимават с върнат това, те почти го върнат, всъщност можеш да отидем за боса вместо за топ. Ако може да го направим, да? Мисля, че. Не за съсед. Еми, ако хилъра не са бута, където има работата. Аз те с дом, че да му помагам. Еми... Помощ? Ай, помагай. А кой ще помогне на мене? Кой е нов? Иван идва. Тега не стрелям. Мечтай. Когато танка не идва с отбора. То ще съществува тебе да пазваме, не? Закон се набутах ти, не ми беше много ясно, ама как ти да... Закон не дойде, на мен не беше ясно. Аз дома съм жив, когато се спана темена. Да не очистите. Правя боса. Да не иди тук евентуално да пречете да вземат това нещо. Можете. Или някакво може да помогне, взем тяхно, да я знам. Защо всичко трябва ми е на кулдаун, бе? А защо упърля всичко? Тъпия, сничи си. Убити го! Не, чек. Хилора! Още не са си взели тяхното ми. Взимай, взимай. И ако успеем да ги занимаете, аз ще се опитам да взема тяхното. Играта сърка. Воу! Вземи тия три билети с норма. Гонят ма яко! Помощ! Упс! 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 Самурото всеки път ми се залепя за газа и... Та се оправям сам с него. Вот ще. Никой не фокусира хилъра, никой не помага на нашия хилър. Аз фокусирам техния хилър. Все време. Явно не е достатъчно. И за недостатъчно вземи си асасен, аз съм специалист. Еми. Еми. Не сме само двамата. Да вземе още една кол. Само един шрайн трябва да вземе и ги бием. Да, шрайн е лос. Да, ще бъде по-скоро, може би. Олей, тъй стана мазало. Да, долу трябва да вземем да такваме. Ще опазим форта. Той това форт ще падне, ясно. Еми, ако дойдете, няма да падне. Няма как да не падне, освен ако не спрете, да ти към никак. Как да ги спръкат всички са тук, бе? Аз никакъв демидж не правя. Айка ви дай ба. Абе, майка ти дай ба сега. Убити го, убити го! А така, да не се бърка къде ти му е работа. Добре, само като се върти там между зоните. Там е лизът. Убити го, убити кулата, донче го ударя! Абе.
И така се хвана. Пак съм уръч ма направи. Хилнаха ма. Ей, иди да ма хилниш, той е ред като лън човек. Приоритети хора, хвани че грешим ти. Бурто не ба майка. О, ема майката, сега ще умреш. Пенерал. Или не? Двама има къде да му пазят газа. Ими да. А той е просто ред. И да види дали може да ме пречи да се взема това. Да. Не ми да го пречи. Те за трима той е сам. Той сега ще дойде да трябва тук не е само той. Само ще посочи лице. Няма. Мара, не смисъл да умрежи, защото лет няма да го взем така или иначе. Босс с 30 секунди. Такова да контестнем, ако не е боса. Просто трябва да се обиша за... Откритието на хилядолетието. Мидив. Таската беше купилена. Но от много тъм, когато това не е мазало. Малко бълдилиха и малко ще май бъд. Ама тъй бъд. Е, то ще пускай. То? Ко речи? Аре бе! Оти тука! Е, това рей. Кво за там тази рей, това? Аре да контест. Да. Има за един тъч. А внимайте се пак. Защото... Медива да ще иска да се навера. То няма да е само медива. Благодаря, че ма хилна в те. А не, тук няма ред клик са могато. Нямах чардж на хила. Чардж. Идете алтара по ме да вземете. Да. Алтара, не дейте гонети. Кой каже? Да бе, ама то като се направи след телепорти ще има да досежда. Ето го. Ко? Не. Айде, кой ти отаря да свършва. Ви ба майка на това да. Айде, добре отзад. Ко ти не? Да, не. Да. Не. Здравей, клик и стронг уидин хем. Ясно му. Какво? Отчем да ми кажа. Добре съм прибран. Ей, седвам. Хе, ванката ще с такова събърка. Да си не пропочва събърта или не? Хората ме обича, но обия ме обича да бъдя. Ама бих че ли да валежи дали дори 6 зад да ти коменна. Е, те така май да са 7 или 8 или 8. Е, 10. Почка да нямам само. 92 сега вече и няма експириенс донесен от тима, що да не. Ама шиба не че има повече от мен експириенс. 10 танки повече. Как ли сме така? Съм шо е сега? Не.
Чакай малко. Радваш се, Дунчо? Тук съм. Сън съм. Отново. Да, да си да се спеши да сте, да? Аз бих сменил хромето от тук. Я виж ли как ще играете, аз ще е по. Виж по му се игра, не знам. Моя вземеш, ако искаш Леори. Аз ли? Не, Егон. Или Трао. Какво, какво трябва? Целестан. Аз съм от Богенеш. Викам, тук една Джейна или Келтас ще дойде по-добре от Хроме. Що от Трейлориана? Силен да е Асасин. Чудо гледам повече да гледах мен Асасин, по-силен това вариант. Не ми мяса да е нещо, кой знае колкото си сила, но съм се направя на мен. Докато мога да видя някой, кой знае по-пресни. Умница. Това сега, каква е идеята? Загарята ги фаща и аз след това или? Или аз фащам такъв и Келт, аз и не знам кога ще се платват. Май, то зависи от техния отбор. Ако има кека ритмо, ти излязат от един тум, ба няма смисъл да го взимеш. Ако има много, които не могат да излязат от него, ние имаме адски много, ало е мое ги избомбим, ако ги паниш в един тумба. То как си добираш, дали имаше си Лилория? На 10-то ниво избира едно от 3 героик абилитета, което му променя бейс статовите и му дава абилити. Между трите спека на Лилория, едното е връщния меч, другото е двойния меч, двата меча не, и другото е щезона. Бърз, атак, спид и танк, това са му трите абилита. Не знам колко се служава сега Марча, като е нърхнат малко, не малко, ми доста. Да пак се не служава, това никой знае какво е. Не се да супа на тъм. Хората играят срещу ботове, да вземат по-бързо игрите. We should spar. I hear positive things about the trial mode.
We have waited long enough. Let us act. На здраве. Добре. Да, ще отворя браузър и ще пусна игра. Любимата ни Черн Лили, Нова, Голдан, Бача. Не раз. Ще е доста забавна игра. User disconnected from your channel. Кой е дисконектно? Тъндъра. Стефан. Откъде? Още кой долу? По принцип долу ще трябва да е долу. Ми добре, аз закачам горе. То всички надолу сламаха. Добре, ще оправим сега такива рукари. Стефан, тук принцип Лонч трябва да е долу. Няма значение. Специалистът е соло ли няма? В смисъл, специалистът е сам принцип. Няма значение къде. Нова. Ах, как ми си, че... Играя на кадри в момента. А, пушко да скрих тука. Майка ти да идва. За какво така се чие, бе? Защо се чие? И на мен? Тебе ли? И на мен, да. Разглезна в битка и кадри. Аха. Чак сега се поправя. Да. Не бейте го, а така. Съм нагоре обаче. Мисля толкова път, тъй като имам блайндват и така нататък да го играя за лайв дрейна. Дончо, го стижа? То за взимаш, да, дрейн хол. Те го взеха.
че не го отнеса. Не знам ли надолу ще се гледа. Едва ме вземи го дам по пътя даже. Няма да можем да го вземем. Ау. Мала на куфа малко. Виж ли лито на колко? Защо имам 5 монети, бе? What the fuck? Що подкрадва на това? Те на банката, ама... Новата е така, мани! Оста! Нова, вот! Ко ви каша? А пък на два и долу някакъв. Знам, че е там, че не видим. Там бъчър. Боя. Тя е долу. Дай-кам. А, и чен дойде. О, вода назад нас. Бум! Бягай! Бягаме, бе. Аз през този време ще се опитам да платя. Тото си ви двамата. Трябва ни още един камп обаче. От среща има. Това са ги опразнали всички твоя лева. Долния камп. Това камп. Измайте ги направо. Една моя ще плаща. Оооо, тук ще се сби. Е, мислях стана. Трябва всички да сме тук, не, не по-отделно. Бърчера ми се разбива, ба. Файн, вот, аз си дремвам. Подзаре. Плащат. Нова. Няма на. Помощ с новата де. Ея. Кой плаща? Те плачеха в 5 минути. Ето нова. Да, че не си ги изсипа. Да си ги изсипа, не сега ще изсипи мини. Аз съм да купя мана, че няма. Аз тя да изсипвам. Майк, ти дай го. Другото ковчеше. Някой го взима. Фак. Е, да има. Дайте на го, дай, дай, дай. Не закумих се, исках да я стана. Еми, лаком гъс. То съм много... Ау, че пропуснах. Ето е. Докол за две задачене. Нова, нова. Къде? Тук е. Има му как каза такъв супер боз. Уу, да. Какво става? Е, гони. Е, гони. Ау. Е, не отиде много натам. Е, няма спокойно. Кам. Да я спрате до вкъщи. Някой дойде за кам. Нямаме да платим. Да, може да имаме. И нова ли го тук, бе? О, да. И Гулдан. След малко и Чен. Звучи ти изненадане. Ей, сега ще го докарам 200. Може малко му притеснено така да бъде. Ето се плаща, не? Да, бъчера е горе.
Почти ли, почти ли? Нова ще дойде след малко. И добре, гледай да, ако можеш да спреш. Това гледам в момента. Какво са останали, че... Бе, Стефане, поплачи ти. Останали ли кампо и дадем? Тук, плати, бе! Плащам! Аз ти имам се разправя с бъчера. Чакай, чакай, я си не го партирам. Ей, така ще се паркира. Ей го. Долния кампо. Ай, ай, ай. Грозно. Паркирам от той. Взеха ли ви някакви стинки? Не. Няма, Лили, това има 8. Ама ми взе 10 стака на Flame Striker. Хаос. Ей, точно сега да трябваш да дигна 10 лева, мамка ти е. За кой от да игра? Аз взеха за рек. Аз да взема първо гледам с пустен. Е, платиха. Феникса ще е по-добре. Моля? На това. Аре, бъде че ме поне. Не вам викам. По кой мислите ще оплачи на това? Или? Па взимай офанзивния от ебал съм ги. Взимай марша. Майка ти. Марша ли? Какво? Камп. Оп, го дам. Много на кого е камп. Само взем кампа са. Торе, трябва мре. Бочера ма дразни горе. Да го убим. А, Лили. Наш камп. Много тихо съм. И горе камп. Да, горе, отиват горе между другото, напусват горе. Някой? Горе? Дайте да взема монет, че аз вече имам. Браво. Дай назад, дай. Идвам горе. Айде, лачката не ме харесват. Аре, що ме страх това? Ева бе, пет. Ах, майка. Не, не мога му биш. А, нова. Това е иллюзия, ме. Нищо, просто е бил. Не, може съм, мой съм бай, но там пак ще дремам тако. Казах ви често вече. Трябва някой да взема шот. Да, аз ще имам напред в този кемп. Съм вече. Взема другото кемпче. Долна съм да ги взема също. Топитам да го взема. Тя няма какво да прави, тъй че аз съм за долня. Ах, проследвате ме. Знаете, че идват от заре. Аз оставам, че монета не е за мен. Техния край. Аз ще дон се да взема. Слене, бягай там. Чакай бе, гони я! Оу. Е, гони ти! Това ли си прост? Не, не си прост. Нямаме ми прост. Айде да се сбим. Помощ? Някой да блокира. Мерси. Моля. Ела за хил. Ти го толкова дам, ще дрейма така. Мицата му жалка. Ох! Отем да плащам. Монетки! Айде да плащам. Хвали злато. Иска за злато. Але, уе! Абе, Стефан, за Феникс. За Феникса ли? Не, за Норбайн. Казах ти много по-добре.
Бъчери, това идват за гърба ни са. Какво? Ай, ги ебем. Его не. Ето че не лили. Изпържи се. А, и го уданимаме. Оп. Опа. Мерси за монетите. Няма чал за тебе. Тука. Ти ти пъти да си му път. От децека за една стинка с тяхме платим пък. Те горките... Не знам къде им идва. Направи се 6 кила. Айде, някой още да плаща? Пълната с теб за чарата, но че мили поне аз вече. Значи много обичам чарджа ми да стъмва. Said everybody on ever. They call us in, but what the fuck? Hi, boss. Мете напреди, че те са 5 примерици. А, ние кво сме? Виж на нас, ние как играем, те как играят. Еми, ние играем лице, те играем като идиоти. Дай, че бъчера ма. Някога на нас не се случва. Айде, влизаме на. Айде, дай се боса. Полз дип. Идам да го темпя. Чакай, не. Ах, идват. Внимайте, че... Не трябва да го направим преди това. Не идва, Зак си само това просто. Само новата е. А? Добре. Айде. Ай, вземете си бос. Нова ли видя? Кой иска да го изде? Някой? Ох, бъчера, как се набута. Как му се разбута? Бъчера, много се обърка тук. Объркал се рейса. Ах, чен. Просто е го чен. А, нова. Ах! Охо, здравей, мило. И аз той пред това. Ох. Ей, не може да гледам. Аз се виждам. Някой няма ли умре да го ползвам това резарект най-накрая? От как съм взел резаректа, не ми се отдава, не ми се отдава да го ползвам. Остатка. Бом! Бом! Целия. Бом! А, нова. Това беше смешно. Дори не стигнахме до 20. Ето 20 лязък и 20 стинки. За какво ти е? Това беше доста едностранно като цел. Еми, Гоне, не си умрел нито един път, не си е похвално. Хирок до сторон. А, бачо е колко е така. Абе, че си да. Майка ти заеба. Венди, ще ми се прият тук. Дава сте Авенджер. Авенджер, той е това как се смята. Не знам как го смята, ама... Кой го смята на него, бе? 300% Team Kills. Шо не? Финишер. Финишкен. Он же обаче сега 50% от CHD между него. Загара и на начал. Так е, време е с меня портрета. Не, още не мога, аз. Кой ми е следващия герой за 9-то ниво? Загара.
Пак на същия сервер. Някой играе хилва. А, някой трябва да хилва. Добре. Е, сега пак. Два хилъра. Добре, аз ще смена. Стой така. Не гони? Може да се седи ли си с това? Стой. Да, добре. Варен, забавен герой. Ще се преструвам да съм Enchantress от Дотата. Поинг. Аз съм бърба за малко. Награда за зона 2, бе. Котката? Не е ли за котката? Котката яко сничи изблед. Зими тая прадня. Искам се бръднеш от тук. Докато ще някакво супер такова възмутено. Отляка нас. Ти бут ли си бе, срал си и не си измил зърника? Обрезал бе. Ми явно не достатъчно. Ти е луд ли? Другото като се замисли, че не може да ги изнесем на Върсасай, за има няма... Така не е забавно. Така не вземе експириенс и гол.
Да. Тало, дали ще се събуди скоро? Да, да видим кое е време това. И сигурност няма да се с нас, ако прави нещо. А ние кои сме за правене на нещо? Много погледната, като се замисля, той става май идва момента, където петимата тук, когато цъкаме и лог. Отделно Радо и още някой. Той ям беше за тебе на деня. Не имам места му. Оцелим лично. Почваме. Скай Темпо. Не познах. Доволен съм, че не познах хубава карта, пусна. Будан, Хроми, тъпотели. Много са зелени. Аз верно бях Монара. О, Хроми! О, Хроми! Как ще се греш? The homing pigeon is approaching. The homing pigeon? Съм сигурен, но най-пак ще трябва да играя за... По-скоро homing goat. За Дрин Хоупа. Като лито пак ще му бойн да сигурно и па няма да ме хава да играя на от атак. Лито ще бойн два яко, да. Голдана им е бил втори ранг. Срам. Между 5 и 2 ранг е бил в пресизън на Голдана. Това Голдан ще играе, бал съм го. Кой каши, Вани? Последен беше на тази срам. Не ме е срам. Е така. Аз просто ще се подскачам и ще ги ръчкам с копията. Искаш ли копия? Виждам. Имаше някакъв забавен интерес. А не и жезъл, Ивани. Научи се, това е гега. Добре, виж, това е гега. Искаш ли да разплатя на копието? Искаш ли да помогнеш? Аз няма да съм на гегата, аз ще клатя на копието. Как се ела, дедо. Стефане, ще го кажа така. Помниш ли това девче с козата? Виж какви рога има. И аз нямам рога. Аз нямам рога. Чай, на този скин... Няма. На този скин няма опъркът. Че знае, че сме тук. Те пак, да що дойде? Ао, как си, че... Те пак, да, що дойде тук? Дончо, що не послушаме топки и галки? Мири ги с топките си, Дончо. Give him balls of kill. Да, защо срещу мене са Мура и тъпто Хроми? Що си го пожела? Аз мога се дръпна от линията и... Тя гадна на целия тим. Тай бала Хроми там. Ама аз мога тъй, ман. Ай, еми, понеже пожела Самур, сега е тука. И Хромто идва. Май аз идва. Дончо, на те по някой... Трябва да скапа, не го дам. На те по някой баскетбол на стопка. Амурото идва на малко. Такова. Селяне, тая игра ще е по-добре за големия мейдж да играеш, май. Май. С това ли не? И с този тир. Тира съм го ебал в газа.
Давайте, давайте, това време не го печеля. Това е духа. Пак. Вели няма да ни достигнат. Едно. Отивам. Убивай някой. Хайде. Ай са да ги бе. Аз бягам шоу. Това как ми се размена? Майк, ти дай ба. Ама то Dragon Strike не се размена. Ох. Dragon's Breath. Все едно. Ох, ей го. Хайде, умрях. Или пак не, мерси. За сметка на това аз умрях. Ти спася газа. Игра за един хол. Знаете ли са, че ние имаме 3 умирания, да? Ана 3-5. 5 на минут, не знаеш що. Някой друг да ходи срещу промето. Преди 10-то ниво не мога нищо да й кажа. Кой може? Капане часовник, че има толкова много хелт. Знаеш, че и бах ронко. Саме. Горе няма. Добре, но ще му трябва да бъдам с помощ. Може да се обажда? Той... Мълчанието няма да превърчва, не? Горе, срайно. Ти къде отидаха? Само предсъзнание. Ето ги. Оу. Самото е нормално, това е добре, го знаем. Лилито умре. Лилито умре. Фак. Отивам да за фонтан хилни друг. Мен не ми трябва в момента. Как? Со... Пълното му бомбандираше през цялото време и не получих никакъв хил. Аре, убити го! Аре! Ще умре от поезон. Какъв е обхвата на тъпите часовници? Голям. Представи си един, един квадрат, представи около часовника. Ако ще ти помогне. Стане лошо, когато ако взема 10 лева ще най-бър. Не че ги убивайте по-бързо. То хромото вече имало. И сега ще го вземат. Това е истинска. Десетка. Това е тях. Още 8, а те имат 10 факт.
Пазете се. Але, колко е малко? Да, тя отбира на колко е малко. Няма как. Без 10-то ниво. Това ще наебат. Сончо, бегай! Късна, бегай, Сончо, умрява. Той аз умре? Не. Ще умре. Ах, не. Не, няма умре, няма умре. Протона. Том зече от цели. Ау, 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 ау! Леле, стояли колкото смачка. Ама оцелях, нали? Не са дори за да появи и ще ми скочи този прераз. Той е удозен. Ай. Тук е май няма голям смисъл от ентумба. Аз взимам голямата кояга. Честно ли, ай, убити големия, ре? Но убити. Еми имаме колко рейндж? Толкова. Майк, да е банк. Ай, бити го, бити го, бити го! Да, кажи, че са на малко, бе. Само не знам кое е смешно това, но... Окей. Тъпото хроми... Майка ти да еба... Аре, какво чакаш? Нали щеш да изсълпиш? Майка ти да еба, дигнай 10-то ниво. Гледай сега как те точат. Ма не ме интересува, бе. Айде, умри, бе. Хромито ще умре, не ме интересува. Деле? Поезвам. Ма, Кирила се тръгна, бе, бак, за. Не ме интересува. Кирила също не му се виждаше карта. Кампове. Ох, тия кампове. Доншова, доншова. Дови е камп или какво правим? Не. Да, обаче... А, те си го правят, ясно. Това ще дойда тега на бегал към. Аре всичко се групираме и... Е, Лиле. На колко ще остане, бе? А, истински ли? Да. Пак. Шит. Голямата пъснава от неба. Като ме е лутнал още преди да ме да е стъннал, аз не мога да правя нещо, what the fuck. Ега, по-добре бъкне. Моля? По-добре бъкне, викам. Бъкне вече, но... Това само задоление е много да бъде.
За тези часовничета под кенски май. Право сте раз. Те как гледам, че не се справиш по-добре. Е, аз съм пипер, ако искаш. Тамура натиска отгоре, тези натискат от тука. Тука четирима горе, четирима, кога ти кажа. Въпросът кой е истинския? Ще избавя тъпата Елизия. Не разбрах как ми свърши кръвта толкова бързо. Да, само че аз се срещам, че така... Бъркам. Ей, ти с нами. Браво. Да умрам, обаче това хом ще умре. Майка му умре сна. Виска бе. Мечката е мръсна. Как бъдем глупца да се не може? Ще дойдат и ще ме изнасилят. Самурото е долу. И кога да направим? Не знам се. Не, първият хит нека спадам и ако се вземем най-накрая пънеша. Там съм. Да е бана кала на хром инстанци. Хил нещо? Кво става тук, бе? Подарохме вода. Ми да. Ой, истински. Шумува. Заебей ти пуша. Е, стига, бе! Е, Донча, не там. Той ще го уби. Never mind. Давай панишираш, да се живи. А не по това. МВП-то им ще е Лиля. Не, Гудан ще е. Лили ще е. Не съм уж тука. Зато къмпа. Да, и сега ще дойдат на ме. Но това нови се ски. Едват. Оле.
Колко люзи има този, бе? Много. Аз не знам каква нафтирила изглежда всичките люзи. Ама каква на всичките люзи да малко атакват, не е хубаво. Не знам кой мога да му издържа демиджа на този прераз, като атаква с всичките люзи. А защо? Да отидем сега да правим някакво нещо, да. После да не кампа отзад, или? Не. Моро ноча пушват. Без единствено. МВП-то ще е мулят, дете не оправя базата. Битва. Той може да се окаже и гейм уинин. Няма да има още от сега. Гоне, бега от това. Аз съм сега с якия лут, тъй че... Ако ми се напреса. Без хил, малко трудно. Ей, няма оцели поне един път, лили са също някакво говна, няма да е. Тя вече не съществува. Лили ми е хвонето. Аз баквам. Само ще паза горе малко, скучно. Паките пред тях, не? Реми, напусни муле! Тадо да засмукаме една. Муле на хора! Една куда му. Моето хъркане придава важен за вашия тимплей Ambient Sound. Който ви позволява да се съсредоточите и да дадете най-доброто от себе си. Чао, за какво скажи, че са хърка и това е.
Как можеш да имаш нещо против него? И не е нещо против Хрекъл Дестинио. Как го правим? Горе. Да, да. Попреш Гулдане. Хелло, де е Гулдан? Скок, скок. Много Гулдан. Има бонус, няма бонус. Идва Лиле. И Лиле се замина. А, аз ще я гоня. Иде, бе! Там се замина. Трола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 лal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 
Wondering Hope е окей. Кучи гъс и два. Не е много окей. Айде, Волнар, бой по нея, много е слава. Когато съм на тресъл. Не, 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 махни се, бе, горе! Къде да е да? Запуши! Този дебел! А, той защото е лутна? Бегай се! Защото няма ни готва да. Той ме се отчая. Аре, бе! Чао, хроми! Хайде, печелим. Дали? Да. Тимата са мъртви. Керима. Някой база, май няма. Не, за момента е окей. Той го отдан, няма се спрай. Я затаям ти тук малко. Аре, Джонсона, по-бързо. Аре, Джонсона. А кво е? Съживеят са бързо. Това е Пънишър. Той ще фокусира първо не естествено. Джон, Джонсона или Лавия? Успеем ли да... Аз бях от това. И аз бях от това, за тъм прицел това. Бом! Аз се разходи със сута. Майка ви да и казах, че ще го отдам. Какво го отдам? Той нагази цяла игра като камиона. И най-накрая ние го сгазахме. Еми да. Верно ли дадаха? Верно ли дадаха? Верно ли дадаха? Е, дева. За една бройка. Тим дръж, дъля джим дъгълник. Кай не ровда съм. Честен люди. Какво? Кол съм се добре, ми съм изтанкил бахти демиджа. То толкова сбой. Бият ме съжалявам се, бият се съжалявам се към майка. Абе, за строг хилър, като я покарам, да имам 17к хилър от ключа. Това е хълно лилито, бъде... Чиста случайност. Още три игри, вземаме първия, кой да сте гоне. Не, аз пак с Леорика да съм.
да иска да е там. Кажете на едно за... Знаеш, промакс. Има Джена да имаме някакъв кастър такова. Келташ е по-добре. Нямам Келташ. Голдон? Имам Голдон. Ще да кажа, едвам го надиш. Да. Джена или Голдон си ще? Голдон е по-добре и то. Дам толкова слени в лова, както е тук. Това Shadow е ли? Да. Има нужда да питаш ме? Да. Това е едно да не може да знаеш и го пори. Мили парти пори. Какво е му познат, че кога не? Това са да събудите ли така? Да има по-рано за... Ако продължаваме никак цяло така, много ще въртиш ни. Фак, се обърна внимание, тази загара, защо има косакът на Кери? По-скоро въпрос гледам обратен. Гале? А, хале. Що? А мусурата е малко като на Протус на тази загара, what the fuck? Е, това е по-забавно. Показва буквално нашия камбак в следната игра. О, почвам. Ей, нова. Самуро. Трава. Лили. Мура. Пак Лили. Мураден има притеснява толкова, 25-то ниво е. А Лидито? Лидито е Лиди, той само трябва на дъска Q и E.
До това хръкане му се представ. Би си два шамана. Знаеш как може да спреш хъркането на микрофона? На кое? Мятвах ли? На Шадоле. Мятвам го и готово. Не, по-лесно. Казваш му Шадоле, Шадоле Легендари. И тогава той ти казва, умреш, маняк. Колко по-лесно това? И казваш още нещо. Шадоле, повишиха пухито. Това Шадо в рейдж ли? Това е тук един човек, който знае, че ще умре. Ей, това е Шадо в рейдж. Защо е? Какво съм ви направил, е? Спокойте, няма лечен. Какво да сме служили? Да, пъстите да познах. Какво да сме служили, Шадоле, че не чух? Нищо, че взеете го направите, всякак го кажа. Да го направите лево, едно. Достатъчно направихте! Нищо не бъдете! Всичко провалихте! Всичко гяпахте! You failed! Yes, sir. Thou has failed! Big time! Дончо, слезай долу, аз съм сам горе. Дали ще бъдете? Обаче това последното помогна да се бъдем шарове. А, е, сега ще съпросим пак да спе. Това последното изобщо не събуди Шадова. Събуди Шадова в Шадова. Това просто беше толкова лошо, че Шадова отиде да се река като за това е. Майя се ви си. Това по-скоро изгони Шадова. Тя да кажа, какъв е този глудан, тук където ни са пречка. А, някакъв рамбон тук. Самурото е горе. Пасаец? Ба, аз съм правил за сега. Май слез надолу. Ми... Ох! А, между другото, ако удрям иллюзиите му, ми дава към квеста това. Да, бе, да, не, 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 не. Давай към квеста и може да ги дремваш и да дам си квеста. При! Найс. По-истински е това? А, нова. А! Не, това е. Не, не, имах предвид нова отпреде. Он също са бим. Ще да пи на кинефа. Пиню от кинефа. Поем ли да трипим? Трипе, аз ай седам. Благодане. Оп, тук са всички. Да. Еме, умрях. Не. На нашо са всичките. Вие си четирима, те са пикава, не можете да ги ават DPS-а. Воу, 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 воу.
Опа. Стана лошо. Значи ти спебля. Той се техни или е наше ли? Техния е. Естествено, че е техния такъв. На 45 кръв го оставихме. Скандал. 45 кръв. Пах ти ме етап. Точно на един ударя. Що не го ударя? Еми, замахвам с книгата с книгата на това. Много много да. Но беше станало може да върна там. Да. Самурът закачва, не върмаян, тук е. О, Джуджан, че взели тези такова. Пуса. Самурът идва нагоре. Новата е тук. Трава се качва. Все още е долу. Някакъв ни вирка. Самуро е. Аз бахвам. Право идва горе. Удане, дай назад. Оп, самурата е така някъде. Новата също сигурно е горе. Не, трябва да се върна пак до вас. Ама новата сигурно е при вас. Новата бидни го удам. Бе, защо? Моите скилове не разкриват скапаното самуро. Щото има една-две секунди, като пусне невидимостта, в които е unstoppable. Това е unstoppable. Беш. Уе. Умря ли? Значи втората живота не разкрива извърсите. Ама това не ни помага. Подигаме се от това право. Може. Артос прибира се вътре. Айде пак ще се бим. Еее, защо не го убим? Трябвам да дримвам. Не. Иллюзия. Остай. Остай. Коне, бягай. Оле. Е, много станаха. Yes! Мамецата му е, ево. Благодаря за хила, точно на време дойде. Благодаря. Това е интересно, тъй как ще отидем да им убим това. Трудно. Аз трябва трудно от фонтана, че нямам мана. Аз... А, ми... Дай мана. 7 секунди. Да. Право има горе. Бегай, бегай, бегай. Бегай, бегай. Никъде не влизаме толкова много на дълбоко в боя. Това бе забавно. Да, забавно е как умрем. Бързо. Гонени. Пак, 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 пак. Дай ба. Трауска. Не, не, не. Как ще тръгнеш на толкова, вече? Заебах ти самото дето от заре. Той тук е. Е, сега ще му направят, не. Ще е до майките, Трауска. Джонка е самуро.
Ами ти го годи, па ни умре. Ти какво искаш? Това е много тъпо между другото така. Не ще кога го фане, но затова се отказах. Ай, сега ще го хелваш. Защо го болихте двамата и му оставихте другите двама да му прекракат, не знам. Това е просто чувствено происходство, ще ме гънат. Там ще го направят, това е. Това е истинска. Този ли беше? Да. Хил, хил, Марсе. Това е истинската нова. Е, не, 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 не. Това беше едно. Не, няма да бърдаш. Това е истинската нова. Да. Е, дай ба майка ти. Няма бяга много да вече. Ако умря ли? Да. Е, го има да умре. Ясо, Самуро де. Самуро е тук някъде. Его, това е истинският. Жанката ма стъмна Самурото, ма... Този ли? Да. Всеки път. Бум! Е, трепти го. Трепти го, че все пак идва нова. Не, не, Дончо, стой така. Дай назад. Дончо да ги занимават там, той е танка. Аре, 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 аре. Взехме го. Бата, меча ли да вземам тука? Как ти спиш? Как прецениш? Чай, че заби играта. Не ли до няма мана, впрочем? Бягай назад. Бегай, бегай, бегай. А, всички качвайте са горе, аз ще ида долу да съберем експириенс. Кой е този самотник там горе? Кой ли го е, ще взема? А, Лиле. Ах, дай ба. Ето го съм урод, това е истинския. Истинския? Да. Ай, умри. Не знаеш, че ще се точно срещу. Ало, ало, ало. Какво? Взема фиера. Не че го са... Лупчеве. О, не, не, не. Не, няма да знам. Не дай назад. Чисто информативно имам за 2 кила макс. Дай назад. Добре, това беше добре изиграно. Дайте да им пустим кем, бе. Това правя. Добре. Нашия по-скоро, после тихне. А, горе. Охо. Какъв ги отказах, само мина покрай тях. Харесва ми как мога сега долу да спрям, каквото искам. Прем нашия кем. Много ще ми е интересно между мен и това, кое ще да излезе. Иване! Шадоле? Ти си единственият човек в шибания разговор, който може с едно изречение да породи такава експлозивна тиария в мене. Умри! Едукай, това само някой иска да го тръгне. Бахвам за мана. Единствения, повтарям! Истинското ли? Хало! Да, истинското. Мисля, не истинското. Искабих силата на нещото.
кръста. Сори. Добре, дай се отрепвам после. На чак се извиняваш на мен, не, а? Помощ? Не, ти не заслужаваш. Не. А, щай, бе. Трябва ми босен да се хилна малко. О, не. Той е хилна се. Ето е. Е, да и. Сега ще го прати сигурно на майната си. Ей, те са живи, ме живи. Идон, че е жив. Горе. Шабеле, предъвам, че кухата си е приятел. Много странно не се беше. Виж сега, приятелство се е приятелство, ама работа си е работа. Човека може би е приятел, ама това значи, че не е достатък на работа. Мана. Е, имаш мана. Това е иллюзия. Айде се задете долу, аз се качвам горе. Само зле какво е. Ако изкупява Шадоле... Ай, няма по-скоро. Не би ти мога. Значи това, че ми е приятел, не означава, че няма спомена на половината му рода до 9-то порано, който ми се дава работа. Приятелство си е, приятелство, а майка му... Дай. Умри, бе, самуро. Не, мойка, не. Няма не. Цели. Не. Натикай го! Натикай го, цели! Вътре. Е, хил, нема, бе! Улт, нещо! Еми... Сух! Всичко бях пуснал, брат. Тега, колко може да се пусна. Ма не го натика целия сух, нали? Чао. Бягайте, бе. Те приметли бяха? 3-2. Еми, аз не се съвърна. Еми, добре. Гледай се, не може да вземаш кръв за това. Собака. Да, дай ти на Морадина. Тим плеер, но дец вълз нъмбър. Еба ти ге, мол. Никой не иска да дава вълт на никой. Никой я получи мога. Хейтърс гона хейт. Трябваше всички да тупнем на мурата. Да, това ще е много далеко. А, да. Е, безразно, са добавили така много пак безразнообразие, но това вече е махти бурки. О, там са на загарата. Колко гриби останаха да се завърши с това? Две игри за първия, 17 за втория. Явно тази вечер няма правим. Митичи е. Аз мисля да правя, честно ви кажа.
И аз само, че колко ще играем тук ход още и аз между ход с Лоя може лично направя към половин час почивка. И няма да се кой знае колко късно тази вечер. Аз след тази игра ще влязва в Warframe да си направя сорчетата и после съм много за Аз съм 8.30. Трябва евентуално нормално ми си нещо от сорта да направим да гирнем Стефан, пък Иванката на Хировица за губиране и него нагоре. Едва след склада. Това е това лево за Хировица. Карва, Руснаци, няма да крак на тъпата игра. Nope. Тогаш може да съберем максимум хора за Брейк Парк да направим. За кое? Евентуално до тогава, т.е. Стефан вече ще горе окей, евентуално Иванката да добутам лица ли като Брейк Парк да направим. Почваме. Имаме два мобил брати, дядовци в футбора. О, в този мап ли, бе? Покаш ли се? Да. Те всички са мали герои, освен аз му дана. Кале, Рекса да фърля брат две, ама тя мечките му прави атаки. Значи Вериан ще бъде техния танк. Представи си да вземе Асасин и Рексара да, са, да го бутат за танк. Ще бъде забавно. Тук трябваше да съм си Силвана. Те загледа срещу Зенги. Аз му дана пича да е между другото и той яко срещу мене. Искаш ли да пратим горе, да съм дълго?
щам с Олен, пак не се притеснее. Да? Пак щам с Олен, не се притеснее. Пак ще с Олен, но защото се очаква на това лазна да е долу. Да е пръс по хората. Не, пускай да горе с Олен. Гончо е Африка, между другото. О, прекрасно. Добре, че казахте. Шадо не каза такъв, че Гончо го няма. Шадо още има гръч срещу нас. Къде трябва да ходи? Долу. Шадо ли, още ли тя след? Това въпрос. На тебе няма фото. Значи само мисля, че обаче е fucking пропостър, че го Дани и Вариан са от един тим. Казаха, че трябва да долу. Рексал. А, всички са горе. Хорошо да мое. Не, той си, той си. Всички са горе. Останете масово, не ми идвайте на пълно. Идват надолу двама поне. Е, го истински. Топ стана невредно сега. Очи нямам такова на колко се измъкна. Едната хуба пам. Ех, майка ми, дай бе язма, дана. Беги, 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 Дончо назад. Горния бикън няма обзема обаче. Просто истински ли е тос? Нямам на истински. О, фак. Не, аз кирай да бях в иллюзиите му. Те ми ба майката и иллюзии. Три истински, бе? Горе! Горе, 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 горе! Мама ти да е, бе. Стой. Его, его. Ще ли? Една го обаче искаш да вземе Дончо. Що ти е горе да помогна на стихан? Аз съм въщен на това, че ме трябва хелтинга. Дончо, ти дейте. Не мога го ползвам. Как се разбягаха? Що ли? А, горе ста, долу става опасно. О, най-накрая мана. Долу го взех. Долу, долу. Мерси. Моля. Айде сега майка ми да е бачи. Чакай, ще дай още един път мана. О. Три. Ах, че... Дон, за тебе. Слизам долу за... Това варям. Къде е сточното уминя? Шит! Да ме тема хилча. Нямаш, нали? Аз снимам сош. Бъде, защо не мога да бъде време? Петник! А, фак, как са замали толкова проценти, бе? И ми горе сме изтървали просто.
и долу го изтърваме. Горе аз сам срещу двама се оправям. Его, Рексана умря. Като и тъп гъс. Варям го няма. Взе го горе. Е, сега Варям дойде. Е, то се взема мадраза. Няма да го направим. Е, да се качваме горе, ако не знае след. Е, да, добре. Ни постакваме, че се върваме за ръгля неща. Ти свърши. Аре, лакум гъс. Ти бафам, да ти бафам. Сляме качваме се горе, аз слизам долу. Какво? Насляваме към да се качва горе да ви помага. Какво са лютят? Тъпата мечка. Тъпата муро. Само за продукова няма. Много хубаво го казваш в последния момент, като скача на всички. Еми сега разбра. Аз гледам да не умра. Ми, гледам ви да не умра. Де ми че мая, мстеце? И Самур се качва нагоре. Дед пак да взема хори, това ери да взема рейна. Да, тук фира е по-добре. Да, фира му си по... И... Парен. Долу ми дойде Самур, сега му дам. Сидвам долу. Найс, това Самур е много зле. Да, бъдам, обаче се ще имам бъдка към дамата. Много креса пърля, не разбрах, ама... Тъпа няма. Дай, Дончо, дай да го спукаме.
да. Am fost pe gura asta în două. Nu mi se cinea cu șumera. Samuro. Tăputul Samuro la moja ba maică. О, не. До тебе е горе. Вау. Какво направи? Сто минус. Тук е като гъс. Тук е тъп-тъпчек като дължина. А, така. Тачвайте са горе да пушвайте, аз слизам долу. Да ти отгоре. Някак ми не се спрата самичка. Мечката ми добра. Много як ти, много як ти. Как да подплаша на само малко. Я ведь страшно така. Това е поставима топлина бусо. А така и арта ти иде. Уф! Гой гирам шо глава мазва. Да се живеят дори вече му сихони. Да се сихони. А като ще си ходи, тръгвайте си ли? Дайте кам по това тука. Ай, чао. Иде, да. Да знам, че са на половина, ако не сте върнали по мене. Виждам, този път. Да, ще може. Айде, а, долу, монка. Не спускай. Дехте готов там. Боса? Не. Помогнете ми за бръзър кампа. Другия камп. Боса, можем го направим между другото. Вече можем, защото те се занимават с кампа. Бегайте. А, мечка. Тамуро тук до мене. О, фак. Мечката умря. Ай. Хил. Фак. Няма как да салфтуми това нещо, човек. Пазмо да, но и той има друг за прицелото време да му е вънайката. Бегай! Бягам. А шо умре най-вето? Хилния е гонга. Не, надявам се някой да думай да ми ви нещо така. Тренувам. Много яко. Къде за безпредставаш? Умри, бе! Той е харбезър, човек. Хиво, майк, той! Ела ми сега и тю, бе! Стефан, като кълне, не си играй! Ела, бе! Качил! Аз чекам.
Нека да вземем долното по делите. Педерас нещастен. Кай сега си ми дайте кампа да го прави. Ха? Ти ли идваш, ала? Кът лазър. Ха? Още един. Тобълко обреща. На малко. Песо. Е, ела. Вам. Прямо мигор. Ела, ела, ела. О, вау. Е, да отворим. Аз викам Джиджи Пуш. Аз викам за чедове. Ти дейба. Nope. I shall not die. Скапа не аз, но не със кофтето да ми е. Е, си е топа. Майка ви дейба. Педалики дейба. Push for the win. И никой отдолу няма никой. Никой такова впечатляваше глупости. Мечката за половинка ли га даваш? Да, мечката. 34% от експириенса на отбора. Айде, дайте. На. Още. Не заслужава повече. Айде стане. Е, няма да стана. Той на себе си даде, той е егоист. Не бе, аз говорих на него. Дали той да, даде да, на себе си. Е, нормално, е нормално. Чакай да си лайкнеш поста във Фейсбук. Има разлика. Няма разлика. Да, добре съм получил тази година на себе си. Е, как да няма? Това е фейсбука на това. Това е Blizzard-ски фейсбук. Аз ще имам правя сортитата в Warframe. Преди да са ги затрили днешните. Към лоуто се вместя. Явно. Йеп. Та, някаква почивка ли ще има? Егон ще има почивка.